Здравейте! Вторник е 6 октомври. Аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути. Ето какво ще видите до 6. Жителите на няколко великотърновски села са заплашени да останат откъснати от света. 50 медалисти с инициатива за Национален център по спортна медицина в Пловдив. Търсят се имена за двете еленчета от Разградския зоопарк. България в 60 минути е предаването за историите около нас. Истории, събрани от цялата страна, разказани от нашите репортери. Виждате сега картата с точките, от които те ще предават днес. С включвания на живо и с репортажи. Днес предаваме на живо от Търново, Варна, Русе, Благоевград. Ето ги и нашите репортери, готови за действие. Ирина от Благоевград, Роман от Русенско, Нивелина от Варна, Мирела от... ще разберете откъде, не от Търново. Здравей. Здравейте, много се радвам да ви видя. Започваме след секунда. Най-напред към района на Велико Търново, този приказно красив край наистина, поводът обаче е неприятен. Мост, който има опасност да се срути. Жителите на близкото село настояват мостът да бъде ремонтиран. Той вече е обявен за опасен. Какво означава статутът опасен за мост и какви биха били последствията от евентуален инцидент? Кореспондентът ни Мирела Дончева ще каже повече. Включваме я наживо сега от село Каранци. Мирела, здравей! Здравейте, да, наистина проблема е много сериозен и то е от около година и половина. Обяснявам какво означава това, че мостът е опасен. Съоръжението е компрометирано на много места и има реална опасност да се срути. В този момент движението по него е забранено за товарни камиони до 3 тона. Разрешено е движението само на леки коли и на автомобили, на противопожарни автомобили, линейки, социален патронаж. Хората в село Каранци, както и в съседното село Орловец са изключително притеснени да преминават по този мост, тъй като съоръжението, както вече ви казах, е много компрометирано, а това всъщност е единствената им пряка връзка с общинският център Полски Тръмбеж. Другият вариант за стигане до там е 40-километрово трасе през още и няколко населени места. Докато изчаквахме да започне това пряко включване, хората тук споделиха и притесненията си от това, че тежкотоварните камиони, които преминават от тук, всъщност създават много проблеми, други свързани и с напукване на къщите. Така ли е? Здравейте! Здравейте и добре дошли! Наистина и така, аз съм потърпеща наистина за къщите, но трябва да се реши за в бъдеще този въпрос и да се помисли за тонажа на самите камиони, защото са няколко арендатора, които ползват това шосе тук и той е мост. А според вас, заради преминаването на толкова много тежка техника, арендаторска, тежки камиони ли се стигна до тази ситуация, вие наистина сте заплашени да останете откъснати от общинския център Полски Тръмбеж? Ами, предполагам и това се отразило и на моста, защото са много големи тонажите и пречат и износват съоръжението. Вие в селото, в началото на годината сте направили една подписка с искане за отремонтирането, реконструкцията на това съоръжение. Аз не съм разбрала за това обаче. Но ви е изключително важно да се оправи този мост. О, разбира се, разбира се, разбира се. И аз преди малко споменах и за баластата, която се вадеше около моста, която също е помогнала и да се вземат мерки за това нещо, за в бъдеще да не се правят тези неща. Да ние... се вади от реката и да подкопава самите основи на моста. Ние лично, докато бяхме там на място до моста, видяхме, че по това трасе преминава и училищен автобус, който извозва деца. Така ли е, казваме здравейте и на кмета на село Каранци. Кажете ни, какво успяхте да свържите до момента по този въпрос? Здравейте от мен, Денка Георгиева, кметски наместник на село Каранци. Това, което успяхме да свършим, не е много. То не е в наш ресор да го свършиме.
Това, което направихме, е да информираме пътна агенция, че има проблем, да се извърши обстоен оглед на мостовото съоръжение, да се прецени в какво състояние, да се предприемат необходимите мероприятия за ремонт и заздравяване на моста, за да можем ние да си вървим по прекия път за Полски Тръмбеш и другите градове. Всъщност това е прекия път за жителите на Каранци и до Стражица и до Попово, казахме. Да, от нас нагоре е съседното село Орловец, което пак е в състава на община Полски Тръмбеш. Оттам също пътуват хора за Велико Търново, в момента пътуват и за Павликени, за фирма Бон. Има хора, които са започнали работа. Нагоре след нас, след Орловец е село Виноград, което е в състава на община Горна Оряховица и следват другите общини Стражица, оттам нататък за Попово. Алтернативното ви трасе какво е? Разбрахме, че има едни 7 км, които са пресниви, за да стигнете до Полска. И другия вариант е това 40 км през няколко населени места. Това, което е третокласна пътна мрежа, обходния път село Орловец, Виноград, Лозен, Сушица, Драганово, Янтра, Поликраище и главния път Русе-Велико Търново. Нека сега да попитаме и тук при нас е директора на областното пътно управление в Велико Търново. Кажете ни, има ли вече изготвен проект за ремонт и реконструкция на това съоръжение? Да, има изготвен такъв проект, технически проект. В момента върви съгласувателна процедура с басейнова дирекция и съответно финансирането на самия обект е осигурено от Агенция Пътна инфраструктура и до няколко седмици след съгласувателната процедура, която трябва да приключи от страна на басейнова дирекция, имаме уверението и да стартират самите строително-монтажни дейности и ремонта на съоръжението. Това наистина е добра новина. Благодаря ви за това участие. Това е от тук, колеги, както и сами чухте. Наистина хората от тези населени места се надяват ремонта на това изключително важно съоръжение да започне до няколко седмици. Дано надеждата не умре така. Видяхме наистина, че е лошо състоянието, колко е напукана отгоре на стилката. Доколкото разбирам, накратко ситуацията към момента е тази. Моста е в лошо състояние, баластра отдолу се е извозвала със съмнение за подкопаване на основите на моста. Ограничение, забранено е движението на тежки камиони по моста, защото може да се срути. Обаче тежки камиони минават, които да обработят. Но и да въпреки това има нарушители. Да, има нарушители. Тоест, какво минавайте по този мост на своя отговорност, това съветват властите. Пък като се случи инцидент, ще писне отново цяла България по стара българска традиция. Мирела, благодаря ти наистина за това пряко включване. Ще следим ситуацията и наистина с надеждата и ще настояваме съоръжението да бъде ремонтирано. Сега към Пловдив. 50 олимпийски и световни медалисти поемат инициативата да превърнат бившия спортен диспансер в Национален център по спортна медицина. Диспансерът е един от трите останали действащи такива в страната след реформата от 2000-та година. Заради недостиг на средства обаче персоналът му е намалял, а материалната база застарява. В миналото Пловдивският спортен диспансер е бил сред най-големите на Балканския полуостров с научни достижения заради задълбочени изследвания в спортната медицина. За обмяна на опит тук са идвали медици от Гърция и Канада, спомня си доскорошния му управител. Сега обаче основната му дейност не се финансира. Всички активно спортуващи подлежат на задължителни профилактични прегледи, а никой не заплаща тази специфична дейност. Не се заплаща от Националната здравна каса, не се заплаща от Министерството на здравеопазването или Министерството на спорта. За да оцелява и то без дългове, здравното заведение получава финансиране от общината за ежегодни прегледи по училищата срещу гръбначни изкривявания и наднормено тегло при децата. За учениците с проблеми се изработват индивидуални програми. Дейността на този център е изключително важна. Оттам минава всяко едно дете преди да влезе в състезание. Всеки един спортист там се полагат огромни грижи за неговото възстановяване. 50 от най-големите спортисти на България и 30 от най-известните треньори ще сформират обществен съвет за подкрепа на медицинския център и превръщането му в национален, споделя олимпийският и световен шампион с над 20 световни рекорда по вдигане на тежести Асен Златев. Хората от чужбина гледат как да вземат, да откраднат българските успехи
Ние и това, ако затрием, значи нищо не става от нас вече. Спортът в голямата си част в годините е излизал от Пловдив, големия спорт. Има спортно училище, има клубове, най-различни спортове, нали, имат необходимост от тази дейност. С енергията, която имат и олимпийските медалисти, надявам се, че ще успеем да привлечем и допълнителни средства. Преди дни Общинският съвет избра нов временен управител на рехабилитационния център, който трябва да изготви програма за разширяване и модернизиране на дейността му. Ще се търси и европейско финансиране. И сега за хората с специфични потребности, които се опитваме да приобщим, така че да не се чувстват различни, излишни, ненужни. Опитваме се като общество, но рядко ни се получава. Трябва да си го признаем. Фактите говорят. В Благоевградско над 200 души са с увреден слух. Повечето от тях са трайно безработни и се издържат само от социалните добавки. Те им се полагат след освидетелствено от трудово-експертна лекарска комисия. Така нареченият ТЕЛК. Вижте историята на един такъв човек, разказана от колегите ни в Благоевград. Кирил Покровнишки е с увреден слух по рождение. На 2-годишна възраст е настанен в детска градина на специализирано заведение за деца с увреден слух в София. Живее и учи там до завършване на средното си образование. Разказва, че от години търси работа, но и до днес никой от работодателите, при които е кандидатствал, не го е одобрил. Търсил съм работа. Когато завърших училище, съм подавал документи на различни места, но не се получи. В Благоевград, София също съм търсил, но не съм успял до сега да си намеря работа. Кирил казва, че основният проблем, който стои пред хората с увреден слух, са трудностите в комуникацията. По-голямата част от хората не разбира жестовия език. Заради това, много от тези с увреден слух се научават да четат по устните, когато общуват. При сегашната ситуация с коронавируса обаче и задължението да се носят маски им е отнета и тази възможност. Когато човекът, който е срещу мен, гледа срещу мен и говори, аз мога да прочета по устните това, което той казва. Когато има маска, обаче се затруднявам с общуването и обяснявам с жестомимичен език на хората или показвам. Хората като Кирил и техните близки одобряват идеята за закона за българския жестов език и признаването като естествен самостоятелен език, което ще даде възможност за ефективно включване на глухата общност в България във всички сфери на обществения живот. Сега трудностите в комуникацията принуждава хората с увреден слух да общуват само помежду си в своята затворена група. Искам да има възможност хората като нас да работят, но не да бъдат определяни като различни. Да имаме възможност да общуваме не само в затворени групи, заради жестовия превод, а да имаме за нас социализация и да можем да се развиваме. За Кирил социалният живот е основно срещи с хора като него. Има клуб на глухите в града, понякога, когато има важни срещи, се ходи в клуба, но срещите протичат и по заведения, на кафе. В Благоевград и областта към момента няма легализирани преводачи, а при нужда се използват такива от Дупница и от София. В своето ежедневие хората с увреден слух разчитат единствено на близките си. Семействата, които имат деца, още след третата година се преместват да живеят в столицата заради специализираните училища. Ами, самотно е това съществуване. Трябва да признаем, че сме длъжници на тези общности, длъжници по отношение на това те да се чувстват равни и пълноценни хора, като всички останали. И още нещо, показвали сме ви репортаж. Стана ясно, че след 6 години ще бъде внедрено обучението по жестомимичен език в училище. Сега тема, още една тема с продължение. Показахме ви наскоро и друг сюжет родители на дете с синдрома на Даун от Варна, които се борят децата като тяхната дъщеря да не бъдат ощетявани от държавата, а да получават адекватна подкрепа. За целта Силвена и Красимир, майката и бащата, заедно с други родители на деца с Даун, настояха за промяна в нормативната уредба на среща в Министерството на труда и социалната политика. Има ли шанс за решение на проблемите им след тази среща? Силвия Русенова разказва. Силвена и Красимир са родители на 6-годишната Микаела, която е със синдром на Даун. Според действаща наредба, процентът инвалидност за деца с синдром на Даун автоматично пада от 50 на 30% в момента, в който навършат 3 години. Това ги ощетява и дискриминира. Диагнозата синдром на Даун е за цял живот. Ние искаме минимум 50% и оттам нататък тези проценти да растат според психичното състояние и според здравословните проблеми, придружаващи заболявания, които има дадено дете.
На среща в Социалното и Здравното министерство Силвена и Красимир, заедно с други родители с деца с синдром на Даун, настояха за по-голяма прецизност при определяне на процента инвалидност от ТЕЛК. Ние събираме документи, които са по тяхна препоръка, след което е необходимо да минем през клиничен психолог, психиатър, които в рамките на едно посещение те трябва да преценят каква е умствената изостаналост на нашите деца, което разбира се, че няма как да се случи за толкова кратко време. След това ТЕЛК-комисията има в предвид точно тези становища и крайни резултати и действително на една субективна преценка се дават процент инвалидност, които в много случаи са различни за различните деца в различните градове. Критериите за определяне на степента на инвалидност са неясни. Не е ясно и по какви правила се дава право на придружител. За съжаление, на тези въпроси от Министерството на здравеопазването не можаха да ни дадат категорични отговори, защо така се случва. Имат в предвид всички притеснения, всички нередности. На срещата Министерството на здравеопазването пое ангажимент за промяна в наредбата. Те казаха, че до края на месец октомври този нов текст ще бъде качен в сайта за обществени консултации. И всъщност преди това пък обещаха да ни представят самия текст, да го обсъдим. Силвена и Красимир се надяват, че хората, от които зависи съдбата на тяхната Микаела и на другите деца с синдрома на Даун, ще удържат на думата си. До края на предаването ще видите техники за самоотбрана за деца, как се правят казанлъшки банички и още. Какви са условията в зоопарковете и защо се родиха бели животни във Варна? Сезонът на зимнината навлезе в ключова фаза. Как се прави качествена ракия? Поне веднъж всеки е мечтал да полети свободен като птица с парапланер и инструктор. Двете еленчета-лопатарчета, които се родиха в Разградския зоопарк, навършиха 3 месеца. Те се приспособяват добре към съжителството с възрастните животни. Мъжко и женско са и още нямат имена, така че се очакват предложения от посетителите на зоопарка. Ромен Сушков и Пламен Иванов бяха при малките по-рано днес. Ето какво заснеха. Привет от клетката на елените лопатари в Разград. Признавам се, че стои с известно напрежение в тази клетка, защото все пак това са диви животни. Няма да мога да осъществя мечтата си да гушкам 3-месечни малки еленчета. Хората, които се грижат за тях, ми обясниха, че това първо е опасно, защото майките могат да реагират. И второ, те просто ще избягат, няма да дойдат до нас, но ние ще ги наблюдаваме. Аз ще говоря с заместник кмета господин Гранчаров и с доктор Балтаджиев, който се грижи за животните. На 3 месеца станаха еленчета. Какъв е режима? Разбрахме, че има някаква диета за тях, някакви специални грижи. Ами те са 3-месечни, сучат от майките си все още. Всеки момент трябва да се отбият и да започнат да водят такъв начин на живот, какъвто водят в природата. Да се хранят с сено, с трева, с клонки и така нататък. Те са мъжко и женско, от един баща и две майки. А в началото разбрах, че бащите не са били допускани вътре. Защо, доктор Балтаджиев? Защото по принцип мъжкарите могат да убият малките. И затова ние не ги допускаме мъжките при майките, докато хранят. И тъй като на лопатара му отрязахме рогата, за да ни направи бела да убие някой. Сега са в добро състояние и се хранят както природата. Разбрах, че и с бащите си могат да бъдат вече заедно или? Могат да бъдат заедно. А защо в началото така реагират мъжете? Що за... Те природата създала това нещо. Защото те по принцип почват да ухажват женските и не признават малки и такива. Нека да попитам сега господин Гранчаров. А как се казват те? Тук в зоопарка всички животни имат имена.
Нашите животни, тези малките лопатарчета, нямат още имена. И аз даже ще използвам момента да призова гражданите на град Разград, на сайта на община Разград, да предложат имена, за да можем да изберем подходящи. Половите са мъжко и женско, така че нека всеки гражданин да заповяда, да ги огледа и на каквото му приличат, каквито асоциации правят, да дават предложения. Ами, заповядайте тук в зоопарка в Разград, за да дадете имена на тези две малки симпатични еленчета. Аз използвам случая, че сме тук, за да попитам. Миналата година снимахме в тежко състояние с наранена лапа лъва Любо. Той стана известен с това. Какво е в момента състоянието му? Състоянието му е добро. Идваха от четири лапи, предлагаха, присъства около месец човек, който раздвижва самия лъв. И за сега сме в добро състояние. Това е чудесна новина и аз предлагам с тази новина да завършим от зоопарка в Разград. Между другото, той очаква лиценз, което означава, че ще има възможност да се модернизира, клетките да бъдат разширени, а вероятно да бъдат докарани и други видове животни. Поне на този етап това се обмисля в Разград. Вземаме си довиждане с малките еленчета-лопатарчета, с техните майки и бащи. Заповядайте в зоопарка в Разград. Едно изключително интересно място е той. Роман Сушков засне този репортаж по-рано. Малко по-късно ще го видим на живо по друга тема. А сега към Варненския зоопарк, където отчитат любопитна тенденция. Три вълчета и едно двугърбо камилче се родиха с бяла окраска и ги смятат за албиноси. Бялата серия допълват двойка елени от вида лопатар, които бяха докарани от Кнежа. Повече от 10 години интересното е, че Варненският зоопарк е и спасителен център, който се ремонтира по европейска програма. Ще ремонтират и къщите на лъвовете и тигрите, ако мога така да ги нарека. И междувременно Организацията за защита на животните Четири лапи започна петиция за подобряване на условията в българските зоопаркове. Как се приема тя във Варна, разказва ни сега Нивелина Нягова, която включваме на живо. Нивелина, здравей! Здравей, Мариана. Ще стигнем и до петицията. А любопитното, което мога да ти разкажа за белите бебета във Варненския зоопарк е, че всички те са родени по времето, когато беше обявено извънредно положение. В най-черния период тази година тук се раждаха бели бебета. Първо крак повлича бялото камилче, а тук зад мен можете да видите трите бели вълчета, които най-накрая се успокоиха, защото зоопарка затвори, вече няма поток от хора и те наизлязоха, за да се забавляват на спокойствие. Все пак майката и бащата са на штрек някъде около тях. Иначе тук в зоопарка до момента тази година са родени 90 бебета и както и ти каза, 4 от тях са чисто бели. Много ми се иска да ви покажа всички бели бебета в зоологическата градина, но на 23 декара няма как да имаме време да ги обиколя. Те са на различни места в зоопарка. Тук искам да ви покажа, в дясно от мен е клетката на двете лъвчета, които привличат особено внимание и интерес от посетителите. Те в момента ги няма, прибрани са, защото са ужасно изморени. Цял ден правят били и тичат нагоре-надолу и си играят с тези играчки, които са дарени от хората, които идват в зоопарка, Косара и Симба. Те носят имената на баба си и на дядо си. Както се казва, в зоопарка спазва българската традиция бабите и дядовците да чуят имената си. Това е Иванка Стоянова, директор на зоопарка в града. Друг път, раждали ли са се толкова много бели бебета? Не, за първа година се ражда толкова много бебета, бели. Да. Четири бели бебета. И смятаме, че това е добра поличба за нашия зоопарк. Така е тълкувате? Така я тълкуваме. И така ни се иска. И очакваме, че тази година така блинувания ремонт в сектор хищници всъщност да започне, да се случи, да бъде избран изпълнител на строителните работи. И всъщност остана този сектор, остана от 60-те години. Така, този ремонт защо се налага да бъде правен? Това свързано ли е с тази европейска директива, за която четири лапи алармират? С директивата не, ние по-скоро имаме лиценз по българското законодателство от миналата година и в лиценза имаме написано предписание, че трябва да бъде изградено ново местообитание за сектор хищници и започваме с големи котки,
тук, като това пространство всъщност ще бъде премахнат този бетон, тези фаянсови плочки и външното помещение ще бъде в пъти увеличено. Цялото свободно пространство, което е край клетката, ще влезе като местообитание, външно местообитание на лъвовите и на тигрите. Тоест на лъвовете клетките ще бъдат ремонтирани, вълците, тигъра и още за приматите ще за има, нали? За приматите отреща поляната, която е, ще бъдат поставени в естествена среда. Приматите ще отглеждаме нов вид лемури, котишки лемур. Ще може да си влиза при тях, но така ще запазя, когато бъде готово, за да бъде изненада. Добре, на какъв етап обаче е този ремонт? Знаем, че има различни етапи, те отнемат много време. Докъде сте стигнали вие? Сега, първият етап, където за големи котки имаме разрешително за строеж, имаме осигурено финансиране и в момента тече процедурата по избор на изпълнител. Така че сме на финала, но знаете, процедурите по ЗОП понякога обжалват и така нататък. Много и искрено се надявам да няма при нас това да се случва, защото имаме бели животни. Така, защо се раждат тези бели животни? Нека да отидем и до клетката на белите лопатари, които са ви доведени тук и те ще останат тук, да, за да дадат поколение. Един месец тук. При нас има едно понятие размножителен заем. Когато се родят повече животни в един зоопарк, той търси место къде да ги даде. Така и те идват от Книжа, град Книжа. Там имат повече родени бели лопатари и ние си взехме една двойка. Сега, само искам да попитам. Фондация 4 лапи акцентира върху това, че близко родствени животни дават поколение. Това доколко е опасно за самите животни и белият цвят на животните има ли нещо общо с това? Не, няма нищо общо белият цвят, просто са сини сълбиноси, това са си бели животни, бели вълци, както и бялото камилче, майка му е бяла, така че се очаква да бъде родено бяло камилче. А за лъвчетата, както родителите им са брат и сестра, нали сега, така? Сега, може да имат генетични увреждания, но може. Никой ни казва, че ще се случи, нали, това нещо. И така ние си ги гледаме, наблюдаваме и правим непрекъснато изследване, за да следим тяхното развитие. Все относно директивата, за която има петиция, 4 лапи са направили тази петиция, искам да кажа, че директивите са поначало вторичен документ, който Европейския съюз дава на страните от Европейския съюз. И той не може директно да се прилага в държавите членски на Европейския съюз. Български закон да бъде. Значи, те казват какъв резултат трябва да се получи. По какъв начин и с какви средства трябва националното законодателство да реши. Както и в момента в България има закон за биологичното разнообразие, има наредба номер 1, която казва как се лицензират зоопарковите и една друга наредба 6, която казва какви са минималните изисквания за отглеждане на диви животни в затворено пространство. И отговаряте ли на всички тези неща? Да, ние отговаряме на всички тези неща като минимални изисквания. Да. Но то не е само местообитанията. Значи в тези изисквания влизат и амбулатории и така нататък. Но специално за сектор хищници трябва всъщност да подобрим тяхната среда. Добре, много благодаря за това участие, за това разяснение. Само искам да кажа, че тук към зоопарка действа спасителен център. За миналата година от тук са минали 50 животни. В момента има малък креслив орел, за когото се грижат служителите на зоопарка. Ами, можем само да ви поканим да посетите нашия зоопарк и да се порадвате на малките лъвчета, още докато са мънички, защото ще станат големи лъвове. С удоволствие бихме дошли. И наистина това е похвално, тази инициатива за спасителен център, защото много животни, наранени или пострадали при някакви обстоятелства имат нужда от помощ и от подкрепа. Благодаря ти, Невелина, за това пряко включване от зоопарка. Продължавам сега с карта, която много любезно ми предостави синоптикът Христина Балинска. На нея се виждат подробности за предстоящите дъждове и конкретно отцветени валежи, които ще оставят прашни следи. И друг път се е случвало и знаете, че това е най-видимо по стъклата на автомобилите. Причината е сахарския прах в атмосферата след този мощен пренос на топъл въздух от Северна Африка, който направо ни свари вчера, затопли времето до 32 градуса в София, до 35 във Велико Търново. Не можеше да се диша вчера. В близките дни ни очаква и захлаждане и валежи, което си е вече съвсем нормално за сезона. А подробности в прогнозата за времето веднага след предаването малко преди 6 часа.
тогава имаме прогноза. Вие снимайте и публикувайте на нашата Facebook страница вашият поглед към този пясъчен дъжд, който предстои. Ще покажем снимките ви по телевизията. А да ви припомня, че от миналата седмица, от миналия четвъртък, всеки четвъртък при мен в студиото влиза самата Христина Балинска с подробности за времето през почивните дни, за да сме подготвени, когато си правим планове за пътувания и активна почивка. И да знаем, разбира се, кога е подходящо за излет, кога за хубава книга или филм на дивана вкъщи. Край на излиянието ми, през което през повечето време виждахте нашата Facebook страница, където можете да споделяте абсолютно всичко, което ви вълнува. Връщаме се в студиото на България в 60 минути след малко. Чакайте ни. Ето ни отново в студиото на България в 60 минути. Сезонът на крушите и ябълките е в разгара си, а съвсем скоро идва сезонът на цитрусовите плодове. Възможно ли у нас да виреят лимони, портокали, мандарини, грейпфрути и всякакви такива други екзотични плодове? Оказва се, че да, това е част от изобилието, което расте край пловдивското село Брестник на площ от 500 декара. Плодните дръвчета са внесени преди 20 години от Европа и Южна Америка и са част от учебно-опитната база на Аграрния университет в Пловдив. Но сигурно гледката е много любопитна, така че Галена Паскова ни води там. Намираме се в землището на село Брестник. Около мен можете да видите плодни дръвчета. Всъщност, това е учебно-опитната станция на Аграрния университет, но повече за това какво се произвежда тук с цел да се учат студентите от моя събеседник, доцент Сава Табаков. Здравейте! Здравейте! Ами това е специално опитното поле на катедрата по овощарство към Лозаро-градинарския факултет на Аграрен университет. И тук в оранжерии се поддържат някои овощни видове, които не са типични за нашия климат, с цел да могат студентите да се обучават на основни методи на тяхното отглеждане. В ръката си държа грейпфрут. Грейпфрут, да. Виждате, тук са представени различни типове грейпфрути. Така изглеждат при наши условия. В естествени условия, разбира се, много по-големи. Всичко е в култивационно съоръжение, за да може при екстремна зимна ситуация да се отоплява. Какви минусови температури по принцип издържат? Минус 7-8 градуса са... Когато доближи температурата 7-8 градуса под нулата, се включва отопление. Стигаме до друго дърво. Какво това е това? Портокал. Това е най-произвеждания сорт цвета. Вашингтон Невъл. Ето тук това дърво е авокадо. Така изглежда авокадото като растение. Разбира се. Колко годишно е това? Това авокадо е на 12 години. Разбрах, че не берете обаче авокадо. Периодично се изрязва, нали, за да не пречи на покритието. Не берем авокадо, те са само мъжки и само женски растения, но има нужда от много повече топлина, за да цъфти и плододава растението. Тоест, за съжаление, в нашите географски ширини можем само да си го купуваме. Да, като плод от внесен отвънка. Фейхуа, йодно дърво, също не е типично за нашите региони. Плодовете не будят интерес като визия, богати са на йод. Не са познати при нас обаче. Не, много рядко някои хора ги употребяват. И японски мушмул може най-близко да си ги купите в Гърция. Те са с оранжеви плодове. Тук в случая нямаме плододаване. Още ти първа ще цъфтят. Кога го чакаме? На пролет. Араниум гуаява. Гуаява също характерна за тропичните региони на света. За екватора, вечно зелено растение с куршовидни плодове. Ето ги изненадите, за които говори доцент Табаков. В втората оранжерия на Аграрния университет сме. Всъщност това е лимон. Ако се чудите какво е, доцент Табаков, какъв е този сорт? Лимон. Изобщо цялата оранжерия също е посветена на цитрусите. Най-много е застъпен лимона сорта Скерневицки, който е характерен със своята голяма едроплодност. Най-големият плод, който аз съм късал тук и съм теглил, е бил 2940 грама. Тоест почти 3 килограма. Да разбирам, че все още ще продължава да растат, да, до растат, Коледа. Растат, стават ли жълти или запазват? Да, тук имаме едно пожълтяване. Интензивно жълти около Нова година.
този едроплодния лимон специално е по-екзотичен, така, за красота. Не е толкова добър като качество на лимон. Тоест, много е кората, малко е вътре месестата част, която пуска сок. По-скоро, ако искате да си отглеждате домашни лимони, ето този сорт е много добър. Това е сорта Мейер. Той е известен още и като лайм лимон. Много е тънкокор, не е толкова кисел. Може да се отглежда, казвате, ако искате. Може, да. Всичко това, което ви показахме, върху което се учат студентите тук в опитните полета на Аграрния университет, има още какво да ви покажем, но в някое от следващите ни виждания. Да, вкусни са цитрусовите плодове, но ние тях си ги ядеме пресни, на фрешове, не ги консервираме, поне за сега нямаме такава традиция. Това, което си правиме от нашите си български сезонни плодове. А сезонът на зимнината наистина навлезе вече в ключова фаза. Приготвят се туршии, сладка, лютеници. Какво ли още не се затваря в буркани? Неизменната класика обаче е нещо пак свързано с плодовете. Когато плодовете започват да изгниват, леко да ферментират, какво се случва? Практичният българин е измислил какво, вместо да ги изхвърли, да ги превърне в един еликсир. Говоря за варенето на ракия. И сигурно тази традиция с варенето на ракия ще е последното нещо, което ще си отиде от нашите земи, поне така твърди нашия репортер Роман Сушков. Включваме го наживо, за да ни направи съпричастни към този свещен процес, към този свещен ритуал, бих казала. Романе, здравей! Снимахте еленчета в зоопарка. Сега вече ви виждаме екипа в съвсем друга роля. Варене на ракия. Така, добре, сега... добре ти градира деня, забелязвам. Да. Да, корено противоположна е темата. Започваме обаче парадоксално с този надпис от времето на комунистическа България. Гответе се за активна отбрана на народните брегове. Един надпис, който... Днес звучи твърде метафорично и малко объркващо, бих казал, защото той е в една казанджиница, в покрайнините на град Русе, а ние сме тук с нейния собственик, госпожа Велишка Павлова, за да говорим за науката и философията ракия. Здравейте, госпожо Павлова. Здравейте, добре дошли. Започваме първо с един много бърз, много кратък експеримент. Да, елате да обясните. Ето, аз пускам, това е какво? Спиртомер. Да. Какво показва? Показва в момента, че тази ракия тук е 40 градуса. Едно перфектно приготвено като градуси питие. Сега, един такъв въпрос. Аз днес за пръв път в живота си разбрах, че има нещо по-опасно от метиловия алкохол. Да, има. Защото, нали, говорим на подготовката за изваряване на един материал, се състои от три етапа. Това е приготвяне на материала, ферментацията и дистилацията. И от самата подготовка на материала зависи етилов ацетат ли се казва това опасно нещо? Ацетат, който е по-опасен от метиловия алкохол, който изтича малко в началото и стои в края на изваряването на процеса. Кога се получава този етилов ацетат? Получава се тогава, когато материала ни е подготвен както трябва. Например, вземат, хвърлят озрели, неозрели, гнили плодове и не ги с миксер не ги разбиват добре. И като едните зреят, другите са озрели, другите загниват и се получава кисела ферментация. Нещо като една туршия, което не... Е, вкисваме. Сега. Там вече се получава този етилов ацетон, който е много вреден. Дори ракията може да мирише на ацетон. Сега, предлагам да отидем до това сакрално място. Ето тук, тук са трите казана. Ето това е казанджиницата. Искам да кажа, това са колонни казани. Започваме с един мит за колонните казани. Госпожо Павлова, вярно ли, че ракията от такива колонни казани излиза без аромат? Не е вярно. Ракията се излиза с аромати, се запазва, става двойно приварена и трябва обаче да процеса да бъде бавен. Да не е изведнъж да я изгараш на висок градус. Тогава вече може да се изгуби аромата. Колко време продължава процесът тук? 4 часа. Обикновено най-малко 4 часа. 4 часа е нещо. Целият процес на изваряване продължава. Ако го съкратиш и да изкараш на висок градус, тогава вече
вече може да се... Всичката ракия, например, да излезе на 80, след това и да градираш и на тъй нататък, тогава вече може да се загуби аромата. Иначе аромата на ракията се запазва. Така, най-важното, пак да го кажем, особеното на тези колонни казания е, че ракията излиза двойно... Преварена. Което означава, че... Което означава, че е качествена, няма метилов алкохол, почти, може да има много малко, много малко, защото е изследвана, а за етил ацетон въобще не мога да говорим, ако материала наистина е направен както трябва, да не отгнили плодове, ракията е перфектна. И, нали, няма нужда от двойна приварка, тя се излиза двойна приварка, тук от самата колона. Възможно ли тя да бъде оставена на по-висок градус и след това, да се разреди с дестилирана вода? Да, може, да, може. Така, ние виждаме даже в момента този процес. Какво тече? В момента тече ракия, която е към 40 градуса. 41 даже, 40 градуса в момента тече. Добре. Нека да повторим отново най-важните съвети. Започва се с материала. Госпожа Павлова... Странно е, тя е дама, която при това не употребява много алкохол. Да. На всичкото отгоре, но е голям майстор, казва. Всичко започва с материала. Не си въобразявайте, че ако събирате буклуци от двора, които не стават като плодове, ще изкарате добра ракия. Един последен въпрос. Захарта. Захарта може да се сложи малко, нали? Но не е много, защото то няма да ферментира самия материал. Плюс той после ще боли главата. Така, завършваме. Ще боли главата и по други причини. Завършваме с един съвет от древногръцките философи. Аристотел. Във всичко мярката. Придържане към златната среда. Налейте си една ракийка тази вечер. Нарежете си една салатка. Което според мен, според моето скромно мнение, означава, че ви сте едни щастливи хора. Благодаря ти, Романе. Само ми кажи едно последно нещо в края на това пряко включване. Твоя дядо варил ли е ракия? Помниш ли ти като малък? Със сигурност, за съжаление, аз моите дядовци не ги помня толкова добре. Това нещо се е случвало със сигурност. Да. Добре, благодаря ти. Питам те, защото един от така... Може да ви звучи абсурдно, но един от най-цветните ми детски спомени беше как моя дядо вареше ракия на скромната къща на село. Тичахме ние децата наоколо и той нещо шушкаше в една барачка, плъмтеше огън с едни тръби, то бяха бинтове, то бяха жички, то бяха увързани неща и за него това беше наистина свещен ритуал. Слава Богу, вече е регламентирано с закон целият този процес, за да няма наистина жертви при него. И както забелязвате сега, ние следваме една тънка червена линия с последните няколко репортажа. От плодовете и зеленчуците минахме към варенето на ракета. От варенето на ракия и това, което преди малко посъветва колегата Роман Сушков, минаваме вече към една последваща фаза и тя е махмурлука на следващия ден, ако случайно сте прекалили с количеството или пък сте така занижили качеството на алкохола, който сте употребили. Какво е най-доброто лекарство за махмурлук? Сега знам, казвате пред екраните си сигурно шкембе чорба. Добре, шкембе чорба, но нещо друго. Мазно, тестяно. Което наистина много помага сутрин рано, когато се събудиш с главоболие. И нещо много българско. Става въпрос за хрупкавата баничка с сирене. Освен лек против махмурлук, това е любима закуска на милиони българи. За да стане каквато баба я е правила, трябва да се използват продуктите, които баба е използвала, което означава домашни, чисти, без консерванти и подобрители. Това твърдят семейство Русеви, които са професионални баничари и ние няма как да им възразим. Семейство Русеви вече близо 20 години върти семейен бизнес баничарство в Казанлък. Историята им започва в София, където главата на семейството научава тънкостите в занаята и по-късно решава да пробва собствен бизнес. В София бях като чирак. После сам ще отворих баничарница и така. Баща ми правеше хляб, фурнаджи. Баща ми се занимаваше с хляб, аз с закуски. Може би оттам съм прехванал нещо, знам ли? Пекарите признават, че работата е тежка. Работи се през нощта, почиват само по празници и то не винаги.
Работният ден започва в 0 часа тук и приключва в късния следобед. Тестото за баничките се подготвя няколко часа. Смесват се брашното, яйцата и останалите продукти и се бъркат в тестомелачката. След известно време, когато сместа е готова, се оставя да почине и след това се правят финни кори. Трябва да има хубави материали. Брашното трябва да е хубаво. Хубаво сирене трябва да има. Олиото трябва да е също хубаво. Приблизително нещо е такова трябва да изглежда кората. Трябва да е фина, да прозира. И е важно тези краища да ги няма. После като се затвори и това вътре става твърдо, жилаво. Тия работика се хвърлят като са окрайчи и тя вече се топи в устата. Традиционно баницата е с много пластове, тъй като намазаните с мазнина кори не слепват. Баничното тесто няма нищо общо с бутер тестото, макар и с него да се приготвят чудесни банички. Една от тънкостите е изборът на мазнина. А майсторлъка е и в изпичането. Закуската трябва да бъде с хрупкава коричка отдолу и отгоре. 2 часа преди да съмне, се появява от фурната и първата партида банички с примамлива кафеникава коричка. Много вкусни, приятно, топли. Всяка сутрин минавам тук и си взимам за мен и за жена ми. Било казълначка баничка, било пица лодка, било кашкавалка. Не, ни харесват казълнашките банички, защото сме си от казълнак. Крехка отвън, мекичка отвътре, ухаяща на масло и сирене. Това е рецептата за хубава баничка. Ми, няма право на грешки, човек. Сгрешиш ли края, хората бягат. Трябва да има качество, трябва да го държиш качество. Иначе не става. Няма време за грешки. Една-две грешки хората избягат и после какво правиш? Ще умрем от глад. Както е било до сега, така и ще бъде. Българското семейство винаги ще обича баницата, защото тя е нещо повече от ястие. Тя е традиция, категорични са казанлъжките майстори. Значи, по този въпрос няма никакъв спор. Това е абсолютна традиция и няма човек, който да не е ял. Яли сме, както се казва, ядем и ще ядем баници. И отново към Благоевград, където от днес започват специални курсове за деца по самоотбрана. Какво е необходимо да знаят децата, за да могат да се защитят и как да реагират, ако бъдат нападнати? Ирина Николова ни разказва. Здравей, Ирина! Здравей, Мариана. Аз се намирам в залата, в която всеки момент ще започне тренировката на децата. Тук има деца, доколкото виждам, вече са събрали на различни възрасти, както момченца, така и момичета. Те в момента все още загряват и не са започнали така преподаването на бойните техники. При мен е инструкторът и Михаил Терзийски. Здравейте! Здравейте! Защо съм отбрана на деца? Какво точно ще ги обучавате? Ами най-вече да може да се защитават сами от всякакви опасности. Опасностите са навсякъде. Но е много важно за едно дете да изгради едно самочувствие, така, като има, като знае какви способности има и притежава, то върви с по-високо дигната глава и е по-малка жертва по този начин. Нали, потенциалните нападатели, хората, които така, тормозят децата, те търсят по-лесни жертви. Според вас, децата и според вашите наблюдения в момента, имат ли такъв инстинкт за самосъхранение и знаят ли как да реагират, ако наистина бъдат нападнати на улицата? Всички деца имат такъв инстинкт за самосъхранение и възрастните имат, но го забравяме с времето. Опитваме се по някакви незнайни причини да промениме начините, по които реагираме, което е доста грешно. Ако погледаме децата, те съвсем инстинктивно знаят как да реагират във всяка една дадена ситуация. Дали ще паднат, дали ще трябва да ударят или дали да се предпазят от нещо, те го имат заложено генетически. В момента какво правят децата? В момента правим различни комбинации от удари с ръце, с крака, от различна дистанция. Учиме ги да се движат безопасно, защото не е лесно да се движиш, докато се защитаваш. Виждам, че има и момчета, и момичета. Има ли възрастови групи? Има ли това значение? Има значение от гледна точка на това, на какво са способни чисто физически и психически. Защото ако един възрастен може да след малко децата са любопитни. Иска да
Ако един възрастен е способен на доста неща, едно дете не е способно на всичко, от гледна точка на това какви заплахи може да преодолее. Нали, било то с оръжие и срещу възрастни хора и така нататък. Затова има, да, възрастни ограничения, но съобразяваме техниките и това, на което те са способни, с възрастен. Като техники, това, което ще преподавате, комбинация от различни бойни изкуства ли е или нещо конкретно? Да, комбинация от всякакви различни бойни изкуства. Всичко, което върши работа въобще взето. Ние тренираме по системата на Крав Мага. Там използваме всичко, което върши работа. Тя е изпробвана с времето, създадена е преди повече от 60 години и всеки ден се усъвършенства и еволюира. Ще попитаме и децата. Здравей! За първи път ли идваш на такъв тип тренировка? Да. Харесва ли ти? Интересно ли ти? Да. Знаеш ли как да се защитаваш, ако някой те нападне на улицата? Не много. Сега обаче ще се научиш. А ти за първи път ли идваш? Да. Какво очакваш да научиш? Да се бия и да излизам спокойно по улицата. Сега има ли нещо, което те притеснява да излизаш? Има, но малко. Сега ще бъде много по-добре. Случва ли си се на теб някой някога по някакъв начин на улицата, по някакъв начин да те заплаши и да се чувстваш притеснен? Не. Знаеш ли обаче как да реагираш, ако това се случва? Вече да. Какво би направил? Бих бутнал ръцете, ако някой се опитва да ме хване. Браво на теб, вече си научил нещо. Децата ще имат ли контакт едно с друго? Ще има ли между самите тях схватки определени по време на тези тренировки? Да, ще има, разбира се. Все пак това е контактно занимание, но те, разбира се, ще бъдат ограничени и контролирани. Все пак няма да ги оставим да се пребиват. Но трябва и да опитат, да изпитат един вид реалната ситуация. Ако ги поставяме в контролирана реална ситуация. В началото, докато загрявахте още с децата, направихте един номер с това, все едно, че някой се опитва да ги вдигне. Може ли да демонстрираме отново това нещо, как трябва да реагират децата? Нека да покажем. Нека да покажем сега какво се случва. Значи, това, което искаме да покажем, е ситуация, в която... Давай. Ситуация, в която ако някой възрастен се опита да отвлече детето, да го заведе на друго място и съответно да го нарани. Детето какво трябва да направи? Да нападне и да отвърне на нападателя, така ли? Ами трябва да се опита по всякакъв начин да не му позволи да го заведе на друго място, защото то няма да му мисли доброто. Затова по всякакъв начин с различни удари, ритници и така нататък трябва да го накара да го пусне, след това да се защити и да избяга на безопасно място и да потърси помощ. Благодаря. Тук при нас има и много родители, защото родителите ще имат възможност да наблюдават тренировките на децата. Както виждате, вече те се започват и да се събират. Здравейте! Вие защо лично решихте да запишете децата си и според вас има ли нужда от такива познания за самоотбрана? Ами да, разбира се, в днешно време на такава опасност цари навсякъде в целия свят и решихме, че те проявиха първо желание. Видяхме на плакат, че ще има занимание, нали, по Крав Мага. Взехме да полюписваме за какво става въпрос, нали, точно. Информирахме се и на тях много им допадна идеята, пък физическа активност, нали, придобиват във времето, надяваме се, самоотбрана. Не дай си Боже, не знаеш. Разбира се, да. Разбира се. Благодаря много. Ние оставаме тук. Аз може и аз да науча някоя хватка. Никога не е излишно човек да знае и да придобие такива умения. Няма значение от възрастта. Да, наистина, никога не е излишно. Нови знания и умения. Ирина, специално те предизвиквам. Искам да покажеш после някоя хватка това, което си усвоила и си научила по време на това показно изпълнение по бойни изкуства. Наистина, извън кръга на шегата, защото много се така позасмях последните минути, бойните изкуства трябва да отбележим, че не провокират агресията на децата. Напротив, там има един морален кодекс, който учи децата да бъдат коректни, да бъдат толерантни, да не нападат, да не проявяват агресия. Освен това, разбира се, и тази така желана от всички ни двигателна активност за нашите деца. Така че всякакъв спорт е добре дошъл. Такива бяха днешните 60 минути от България. Пишете ни във Facebook и на имейла по всякакви въпроси. 60 минути BNT, написано на латиница, maimunka@gmail.com. Това е нашият имейл адрес. На вас желая хубава вечер!